Не плачи, небе. Аз знам, че твоите сълзи са рози, толкова красиви, и погледът ти толкова нежен и чист и кротък, като на чисто дете. Обичам твоята усмивка, когато нахлуваш цялото слънце в стаята и то избухва в мен с неизказана радост. Сълзите ти, Христе Боже, чисти бисери събирам в шепата, като звезди. Всяка отделно целувам и ги връщам върху нежните ти къдри. И виждам от всяка една поникнало цвете на снежно бяла любов, която строи от всяка клетка на всеки светия, на всяка жена мъченица, доказала верността си, понесла телесните мъки с ревност на тигрица и кротост на сърна. Спокойна съм. Твоята бяла истинска плащеница има кой да опази, и ще се раждат все по-бели души. Възможно е скалисто бялото при теб. Там ще вият в гнездата си и все по-синьо ще става небето над тях, увенчано с нежна любов, по-детски радостна, по-младенчески страстна, по-женски предана, по-светост, победителка в подвига да се слееш с небето, съвършенно девствен. Изплитам ти венец върху иконата от момини сълзи и рози. Много ще са онези след мен, които ще помажат раните ти с доброта и святост и ще прегръщат белия гълъб, за да го топлят в пазвата си и да го пазят, както майката кърмилница опази тях за деня на твоята слава, когато истински ще те прегърнат и ще останат с теб завинаги, потънали в светлината на слънцето. Звездни деца ще се раждат, звездни деца.